Това е Вонино. Вонино е хубав часовник. Така, сега ще го отворим. Изчакайте за момент. Ето ни в нас. Ето кутията на Вонино. Вътре. Ето. Тук сега. Тук. Така. Ето го и часовника. Добре. Ето го Вонино. Сега ще го включим. Чакайте. Момент, чакайте. По-добре съм, бе. Мисля да хора при тая дали ще може да отложи малко хората. За след някакво дни. Мисля да хора да я отложи. Чак ще отвориш хората. Само за момент изчаква. Вонино. Ама майка дете беше с бебето си. Както казваме, ще го включим. Ето. И ходиш там да си прави. Търна. Ето го часовник. Като ходи и да се чекирам сега в агенция. Се обързваме. Има татко, мама. Тук има SOS бутон и изключване на часовника. Тук вътре е картата, а това е екранчето. Вонино. Тук се обързваме и чакайте за момент. Зарядното. Ето много зарядното на Вонино. 20 лева е и така свършва целият клип.